Уважаеми зрители на телевизия Алфа, започваме с продължение по темата за случая Скрипал и неговите геополитически измерения. Във вчерашния изминал ден позиции изрази лидерът на политическа партия, так и председател на Обединени патриоти в сградата на Народното събрание Волен Сидоров. Малко по-късно през вечерта Цветан Цетанов изрази мнение от името на държавата в предаването лице в лице по БТВ. По този повод, разбира се, лидерът на политическа партия Така и пиярите на партия Така направиха опит да се свържат с главният редактор на предаването Бисара Ангелова, която отказа да включи по телефона лидерът на политическа партия АТАКА. Следствие на което в днешния ден господин Сидоров ще даде брифинг на Народното събрание, подчертава се ясно, че Цветанов изразява мнение, което не е съгласувано на Коалиционен съвет ГЕРБ Обединени патриоти. Това е част от темата, по която ще говорим. драги зрители, Светозар Лазаров, на политическа партия Така. Добро утро, господин Лазаров. Добро утро. Нека за анонса на нашия разговор да видим какво точно заяви Цетан Цетанов вчерашното издание на лице в лице по Цатан Ризуан. България, в лицето и на министър председателя, участвайки в последния съвет, ние бяхме солидарни към позицията на Великобритания и вие виждате, че много са държавите, които вече пристъпиха към подобни действия. България трябва също да има своето политическо решение. Защото тук не можем да говорим за детайлите по фактите и обстоятелствата, защото това е тема, която ще бъде изяснявана. Но тук има геополитически решения, които се взимат на най-високо ниво и ние виждаме, че в момента една Унгария, Черна гора, Македония, Албания и много европейски държави, като Германия, като Франция, Съединените щати и Австралия, взеха решения, които смятам, че и България трябва да бъде солидарна с подобен подход, защото България е част от Евроатлантическия пакт и ние изповядваме евродемократичните ценности. Драги зрители на телевизия Алфа, пред центъра на политическа партия така разпространи до всички медии през за днешния брифинг в Народното събрание във връзка с мнението, което изразява господин Цетанов. Отново подчертавам, то не е съгласувано на коалиционен съвет между ГЕРБ и Обединени патриоти. Господин Вазаров, какво е вашия коментар? По-скоро нямам коментар. Това в интересни е поредното изказване на Цветанов, което не е съгласувано на коалиционни съвет. може да се говори в тая държава каквото си иска, то е ясно и очевидно. Аз се придържам към партийния формат към това, което казва господин Сидеров и това са фактите. Фактите са следните. Към момента, доколкото на мен ми е известно, тази тема не е обсъждана на Коалиционния съвет, където да се вземе съответното политическо решение, така че общи приказки не ми се коментират. В политиката, в политиката се вземат определени решения. Тези решения се вземат в определена форма, в определен формат, който е разписан в Коалиционното споразумение, така че от тук нататък не ми се коментира. Действително, да, България е в тежка ситуация, България е под натиск, това е очевидно вече. Очевидно, тези сили, които имат интерес от дестабилизация, ще използват всякакви механизми и възможности за влияние. Кой ще се поддаде, все е негов проблем. Какво имам предвид обаче? Защо говоря за Коалиционен съвет? Защото там са представени съответните политически партии. Ние трябва да си даваме ясна сметка, че политическото представителство е функция на определен брой гласове. Тоест, голяма част от гласоподавателите на Коалиция Обединени Патриоти искат едно по-балансирано отношение, едно балансирано отношение, една ясна позиция, отстояване на ясна и конкретна позиция в рамките и на Европейския съюз, и НАТО. Тоест, в рамките на НАТО, диалог. В рамките на Европейския съюз, национален суверитет и защитане на националния интерес. Еми, извинявайте много, а ако ние започнем да се плъзгаме по повърхността и да не отчитаме всички тези факти, докъде ще я докараме? Успява ли Борисов да води балансирана политика на този етап? Към настоящия момент, мисля, че успява. Аз мисля, че докато се придържа към тази позиция, ние трябва да му помагаме, защото не е лесно, действително. Но аз смея да твърда, знаете, че аз не взимам политически mm. решения. Политическите решения се взимат от съответните политически лидери. Но нека да направя един анализ. Ако се промени настоящия курс, на политиката по отношение на този казус Скрипал, нищо добро не чака българското правителство. Заявявам го най-отговорно като един елементарен анализ. По простата причина, че всички тези гласове, които подкрепиха тази действително балансирана политика в Европейския съюз, Политика за взаимодействие с Русия, политика за съвместни енергийни проекти, политика за отстояване на нашия национален интерес и най-после да спреме националното предателство, да си направим Беления и Южен поток, което ще ни гарантира сигурност в, на границата с една Турция, която се ислямизира и в която вече имаме ислямизъм, а, така с един приобщен национализъм. Даваме ли си сметка какво се случва? Аз искам да питам къде е НАТО и къде е Европейския съюз в казуса в Егейско море, където турските военни кораби не дават възможност на Кипър да добива газ в собствените си териториални води. Къде е НАТО? Къде е Европейския съюз? Извинявайте, аз още един пример ще ви дам. На мен ми стана обидно, като ги видях европейските лидери наредени, а, как бият колене на Ердоган. Говорите за град Варна. Точно така, говоря за град Варна. А, как се съобразяват с Ердоган? И то при положение, че ние имаме баланс на интересите. Да, Ердоган държи ключа към Европа на 3 милиона мигранти. Европа си плаща за тази услуга 3 милиарда. Ще отворя една скоба, че част от същите тези европейски правителства имаха отношение и към а, всичките революции и в Африка, и в Близкия изток. Те отпушиха съответния миграционен натиск и сега фактически причинно-следствената връзка за този миграционен натиск, т.е. тези революции, става какво? Ние реално, като европейски граждани, си плащаме на Ердоган, който да спира ордите и паочищата. Но да се върнем към сърцевината на темата. От друга страна, самия Ердоган е економически зависим от Европа. Т.е. имаме мъртва хватка. И аз ги видях как се държаха с Ердоган. Извинявайте защо не го питаха, какво прави в Сирия? Защо не го питаха за задържаните и избити за, хора? Не е повдигнат въпроса със Сафрин, но okay, какво точно е казано ние разберем. Какво се как да случва разобряем? с задържаните и избити хора в а, Турция? Какво се случва с ислямизацията на турската армия и държавна администрация? Какво се случва с арестите на съди, прокурори, полицай, учители а, и будната съвест на гражданското общество на Турция? Много ми е интересно защо няма реакции, защо няма санкции. А, просто съм изумен. В същото време, единствения, пред който Ердоган се съобразява политически, това е Путин и Русия, заради военната мощ на Русия и економическата зависимост на турската економика. И какво се случва? Значи Европа и НАТО се упражняват по цял ден да хулят а, Путин и Русия. А стоят мирно, грубо казано в кавички да, да. на Ердоган. Разбирате ли за какъв сенс е тази дума? Това е очевиден провал на европейската политика. Това са очевидни двойни стандарти. И точно тук, когато ние говорим, че настоящия модел на управление на Европейския съюз е изчерпан, че има дефицит на лидери, дефицит на прагматични политики, нали? идва в момента този казус, който трябва да бъде действително един тест за всеки един какво ще иска и какво бъдеще ще начертае на държавата и на народа си? Дали ще се върви към конфронтация и, и ще се преплъзнем а, към казуса Ирак и химическото и биологическото уръжие, което така и не се намери? Нали? Умишлено се връщам назад. Или, е, ще, изчакаме, или ще изчакаме конкретни доказателства? Какво да коментираме ние в момента? Ние обърнахме политиката, дипломацията на шпионски реалити и формати. Няма смисъл да влизаме в тази тема. Нека да се сложат на масата конкретните доказателства и да ги коментираме. Даваме ли се сметка, че ние сме енергийно зависими от Русия? Европа е енергийно зависима от Русия. Вчера ще изминал ден в този ред на мисли. Германия, между другото, изгони четири руски дипломата, но подписа проекта за Северен поток 2. Добре, това какво е? Как, как да коментираме тези действия? Не, не мога да ги коментирам. Честно да ви кажа, тези двойни стандарти и този цирк не ми се участва в такъв цирк. Значи М -м -м. или си подаваш ръката, сядаш и работиш в интерес на държавата, на обществото, в интерес на енергийната сигурност, на едни нормални доставки на енергийни ресурси за економиката, или търсиш други варианти. Но тази игра, този целият цирк, той започва да втърсва на хората. И казвам го съвсем така човешки. Рано или късно, народите и в Европа, и в България, този цирк няма да го простят. Добре, България не трябва да изгонва руски дипломати от нашата територия. Значи Това е нашата теза е следната. Аз го казах още преди няколко дни. Няма такава тема. Няма такъв казус, няма такъв разговор. Ние искаме да видим доказателства. Това е нашата политическа позиция. Какво да коментирате, коментираме в момента? Кой какво казва по телевизионните студия и има от 24 часа доклад? Аз ако ми да, дадете да... 24 часа, ще ви напиша 44 страници доклад, каквото искате мога да напиша вътре. Това не е сериозно това. Не е сериозно, но политиката на Европейския съюз, на НАТО и Съединените Американски щати се оплувават точно на това, за което вие говорите. Добре, е аз, давам политика, аз давам конкретен пример. Аз давам конкретен пример. се Ирак. Ние ще позволиме mm. ли? Това е един от случаите, който отприщи всички тези процеси. Трябва ли да повтаряме стари грешки? Не е ли по-добре действително да се търси един а, консенсус, да се търсят възможности за диалог? И тя самата а, Великобритания също е зависима от а, руските доставки. Разбира се. За какво говорим ние и защо какво се случва в момента? Нова значи, студена война? Или кой, това е пресилено? Кой, кой има интерес от тая работа? Пак казвам. Значи говориме за Европейски съюз. Какъв Европейски съюз ще изграждаме? Исламизиран, в който самата Меркел признава, че исляма е част от Германия. А, Европейски съюз на терористични актове, взривове и убийства. Или Европейски съюз, основан на християнските ценности, на семейните традиции, е едно нормално а, общуване между хората и международите? На къде сме тръгнали ние? Сътрудничество с Русия през призмата на сегашния модел на управление, доколко това е възможно да се осъществи и има ли желание от страна на правителството? Значи, аз пак казвам, действително Борисов, докато води тази политика по отношение на този баланс, за който го поздравявам наистина, и то за втори път, трябва да бъде подкрепен, защото си давам сметка какъв натиск има. Но от друга страна, пак ще повторя моя анализ. Нищо добро не чака това правителство, ако се преплъзне по повърхността. По една проста причина, много гласоподаватели ще останат извъгани. Това ще отприше други центробежни сили тези центробежни сили автоматично, автоматично ще се обърнат срещу правителството. Ние не можем да лъжим обществото, не може да предадем гласоподавателите. Това са сериозни неща. Във връзка с срещата е с Турция, която се проведе във Варна, няма как да не ви потърся и вашия коментар от нея. Вие казахте от части, останахте с впечатлението, че Европейския съюз клекна път пред Тердоган. Все пак, обаче, вратите до известна степен остават затворени. Европейския съюз няма да стане част от... Ами... Турция няма да стане част от Европейския съюз. Прощавайте за грешката. Водат се още преговори. Втора среща най-вероятно ще има, докато България е председател на Европейския съвет. Нека да си говорят. Това е тяхно право. Трябва да ви кажа съвсем откровено, че от точка на българския интерес, mm. това, че продължава споразумението за миграционния натиск, това е в интерес на България. Ние трябва да го отчитем това нещо. Но като цяло, Европейския съюз, според мен, не успя да защити своите интереси. Казуса с да. Кипър, казуса с гръцките войници, ако щете и казуса с тракийските беженци, тема на атака, която поне аз и. Когато съм бил служител на службите на времето съм я наблюдавал като гражданин. Това са теми, които са част от Европа. Ние не можем да казваме да, това, което идва от Брюксел е част от Европа, това, което касае България, ние сме пълноправни членове на Европейския съюз. Така че в тази посока на мен ми е болно като християнин това отношение към Ердоган, който пак подчертавам, единствено се вижда вече от всички геополитически процеси, че се съобразява категорично с визията на Путин и как по, по същия този подход ние потъпваме възможностите за едно нормални търговски, економически, прагматични отношения с Русия, които са в наш интерес. Иллюзия ли е да се надяваме? Между другото, след поканата и след срещата на Ердоган с представителите от Европейския съюз, Туски и по-конкретно, в социалните мрежи се появи един призив. Хайде да сдобрим Европейски съюз Русия. Пена инициатива, която е поела сръбска страна. Можем ли да се надяваме? Можем ли въобще да коментираме такова нещо? Или прекалено... Аз мисля, стилизорно? че на настоящия модел на управление на Европейския съюз е изчерпан. Тези лидери допуснаха огромни стратегически грешки. Европейския съюз е ислямизиран. Ис Това са много тежки, дълбоки поражения върху фундамента на обществените процеси, така че ще трябва много дълго време, много вода да изтече, за да се нормализират отношенията. Да. Благодаря, господин Азаров, за коментар, който направихте в минутите на Добро утро, България. И аз благодаря. А...